И устата им се отлати за стар клянък, като видях майко мило мое. Уха, бая голям мъжкар. Кажи ми, че снимаш. Преди да почне видеото обаче ще ти кажа как 50 човека от вас могат да спечелят ето такива силикони. Отивате на Facebook страницата на Fishing Zone, харесвате я, под поста, който е за силиконите, коментирате отдолу с продукт на Fish и така участвате в играта. А ако изгледате цялото видео от началото до края, ще разберете кои 5 човека от вас печелят тези силикони. Здравейте, твичери! Днес ще търсим пастърви, но ще им отделим много малко време и след това отиваме директно на шарани. Знам, че много искате да ловиме шараните, сега ще отивам да ловим шарани, евентуално. Първо минаваме, пробваме малко пастървите и след това отиваме на едно много яко място за шарани. Сините езера, евентуално, не се знае как ще се развие деня. Ако тръгнат пастървите, може да изчезнем. Не знам дали искате, но ще гледате и риболов на муха. Това ми е подарък от Чичо Краси, бащата на Марто и от Вили. Мухи ръчно изработени. От нимфи, комари, чешки, мешки, уси, бръмбари, даже половината и не знам и какво са, но ще се опитам да ловя на тях. А, и сега ще ви покажа и още един подарък. Ето от подаръка, сега отиваме да търсим тази голяма пастърва, вече би трябвало да е пораснала, защото минаха няколко месеца от тогава. Ако искате да подкрепите канала, може да го направите тук долу, като си вземете някакъв мърч или като си вземете нещо от сайта, както и да станете член. На бутона стани член. Айде, отиваме и ги почнем. Хванахме първата риба, хора, много е важно да си настроите аванса за примамката. Американче. Бебе американче. Тук рибите въобще не трябва да се вадят над водата, защото в момента е 40 градуса и това е пагубно за тях. Е, виждате колко борбена е рибката. Хайде да й направим една снимка. Да, ще я пусна. Е, така само я хващате. Много борбена, много борбена рибе. Уха! Лут ме направи, лут. Увъртоли ме целия. През кепа, през това, през това, ела тук. Какво става, бе? Тихо! Ти ви прешляпа местата. Какво става? Гледай го как си е свежил телефон. Ево, бе. И така ли се снимаш? Ми да. Бро. И е супер. Нали? Чук. Хвана. Ето тук имам ставим риби за 30 минути. Къде, бе? Ето тук те. Е, на това място ли? Ето тук те. Да, бе. Виж ти покажа снимките, виж, е, това са мои стъпки. Гледай, виж, че са. Хайде, покажи ми, че не ти бе. Върно да ми бър. На какво ги лови? Какво ги ловят? Тук си има разработка. На воблерес? Значи не го оснат, искат да го убият, разбираш? Искат. Всеко метане, гонат го е до тука. Искат направо го размажат. Нагоре ходи ли? Ходих. И? Нищо. А тия големите ги не само и американки извадих от тука. Да, е от тук. Е от тука, бе, виж къде са снимките, се е тука. Да, видях аз, че ни прескочи ти. Миленко е тука, бе. И Миленко? Тука е, долу на това. Кое? Я, е, откъде го знам, видяхме го на Петроха. Гледаме някакъв, ни дава газ отзад за това, викам, пусни го то да минеш, се уби и гледаме. И гледаме колата на финиш. Мартинели! Биваке! Говнахме хубава риба, хора. Уха, бая голям мъшкаре. А, не, женска. И не е толкова голям, обаче. О, мъшкарец!
Машкарац красив. Ева, ева, бат. Оп! Браво! Хубава риба! Стой, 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 стой! За коя, бе? За бачкото ли? Кова фана, кова фана ти, бе? Американка? А. Направо ми изправи куки, муки, всичко стана на тя се снимал. Ма голема ли? Двойка! Кво двойка, бе? 2 кила, бе? Да, бе! Шо не викна, бе? Е, ти не видиш какво върба беше, аз 10 минути всичко ми умотах. Верно ли, бе? Аз си мислих... Абе, това е тази малка риба, бе. Абе, малка риба, това не са твоите бебета, бе. Я гледай какъв машкарат. Е, бах, давай, че му кефил, бе. Е, бах от треса, брат. Абе, ти какъв е толкова кунец? Иха, много добра, бе, човек. Много красива, много красива, човек. Рибите не трябва да се дигат, хора, защото... Сега в жегите умират много лесно и не трябва да ги изваждате на пряка слънчева светлина и да ги пипате с сухи ръце. Трябва да си намокрите ръцете и тогава да ги пипате. Оха, красавец, красавец. Ти шовека, значи си хванал голема риба, аз мислих. Еми аз мисля, че има виждаш там. Айде, пускаме рибата. Оп. А замина с 400. Не забравяйте да натиснете subscribe бутона. И тихо риби ще ни прати клип с неговите риби, ако е снимал. Снимал, как? Е, сега ще хвана едно. Е, сега. Е, да. С червени муцуми. Ма колко голем? Те, такива парчета. По метър, метър и нещо. Да, бе. Ма ти провалия ги фанеш. Е, не, аз не съм рибар, само минавам, че аз работя горе на видите и ги случайно ги видях. И те оплаших. Не, аз като за пропадгам това нещо. Да. Излизат над водата. Да. И устата им се отварят и затварят. Леле, като видях, майко, мило моя, хан, какво става тук? Да, огромни. Не, огромни, това не мога фанеш. Ма некой какво, некой... То няма как да го фанеш това. То ще изкъз? Не, о, ще изкъз, това е огромно нещо. Това трябва да следиш долу. Да. Да се пуска мрежа. Викаш огромно. Абе, аз ти казвам, бе, човек. Аз като видях, аз изпадам. С розови уста? Да. А, уста такива. Да, бе. Като на сом. Аз ти казвам, не знам. Ма това кога? В жегата? В жегата било, да. Ще ги видя. Излизат навънка и аз се знам, не съм рибар да ви кажа. Да, аха, еми добре. Мерси, айде, чао. Ей, ще я повърна заради тебе. Какво ще? Ще я повърна заради тебе. Толка страгната те гони. Тихо като ми каза, Петрохан. Тихо като ми каза, че си бил вътре, аз така, моля, както ми стана лошо. Стана му, аз това съм. Той се е напече, вика, ай сега ще го бина. Вика, пусти го там, тази, пусти го, аз гледам некои такова, некои отзад, той вика, ме напъва, вика, кой напъва, кой напъва, викам, бе, пусни го за щит, бе. И гледам само колата фиш. И като даде, щеше да те стигне, ако не бех умрел вътре в колата и не му беше жал на тапицерията. Отие малко. Охо, здравей, как си? Накрая на живо. Да, как си? Добре. Хвана ли нещо? Но, аз съм на част на ръчко. Или само се учиш? Само някакия. Много дребни, бе. Е, ние измъкнахме една дебела. Той ми каза тук, че ще хвана, бе. А той каза, че ги е натупал. Аз два пъти, оля силикона, удивим в краката, ще сменя място, правите и така го кръка ми. Само да. Следва. Аха. Аз си забравих очилата, не мога да видя дали ми изследва. Е, тука да ловим, ще рани от тия. Те ще вземат на силикона як. А? Ще вземат силикона, силикона як. Силикона, аз имам мухи, приготвил съм си схема. А, не, на червей, смисъл на силикон. Се втосахме мухите. Продължаваме сега напред и отиваме към сините езера, ако работи да пробваме да хванеме някой друг шаран. Пастървите ги видях. Сега отиваме за шаранеско си. Пристигнахме тук на сините езера с Тихо, Марто, сега чакаме и Миджинко и Лия.
И те идват тук и ще ловим шарани на спининг. И да пробваме бахото носили. Аз го пробвах, братле, бахото го пробвах на чепаре с 30 грама лол, 40 грама лол, на попчета, на някак тормоз на това бахо. Пълно ревю, братле, пълно ревю. Ай, сега един. Е, тук тенер си чупи въйца за 700 лева, става пружина. Виеш ли я къде? Само я поснай, чу нос. Вътре ни 10 лева. Его Марто хвана първото кленче. Ево бъд. Кленюга, на какво го хвана? На с първото мятане ли? Батко, какво ги правиш ти, бе? Марто удари втори на червей на мене, на клатушката не щът. Няма го видим. Втори клен так. Нещо е удрен. А, удрен. Някаква червенка, фул с риба тук. Обаче бият на гагрица. Да боря. С топването ми удари и на мене един. Чаяйте, Рус. Няма да видиме. Не, един калибър са. Същия какво е. Айде, връщаме го обратно. То с миндил меднахме на парапета. Сега леко, леко, леко и цапваме точно къде трябва. И удар, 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 няма удар. Точно колкото блек минал шестичка. Я видим един кефал стоеше в тръбата, която тръба мисля, че се пълни от тук. Но тука няма риби. Да, само се пълни. Тука няма никакви риби на това място. Сега ще отидем на следващото. А, да бе, аз знам, мама. Идеята беше да ни дадат да ловиме тук. Не съм какво да се чути тъмна. Гледай. Обаче има страшни кой. Както не съм време в София, не си хвала да видиш. Не, не съм ходил в София. Ти го хвърляш и сенсор, че ти издава. Е, сега един пише на какъв стар го накъсен. Ти се оса не да ви горе. Те поводяват, бе. Най-вероятно е тук са ги порили тия моето хора, не? Гледай. Гледай как гони фиша, чуе. Гледай, оп, взима, братле, те са по-хищни. По-хищни от штук. Штукнеш го, тача. Леле. Караме. Не, не, то няма, ето виж, то няма кука. Само ги... Ето виж. Виж, няма... Няма, не, не, няма кука, то това е силиконче, просто си играем с тях. Нема перо, нема измама. Де, толкова големи. Ето я, схемата е тук. Уха, е тоя, гледай се хвоста. Ииии, ватко, тия са като разпери. Да, да, природата нема нищо. А, нема. Ако никой не ги закачаш, е също. Не, аз тръбвам, знаеш как? Батко, гледай. Аз съм тук, тук, без камера, чето те каракуди хванат. Давай, човек, знаеш, земля, те на Врачанския са земля. Каракули, аз си ги ловал много. Да, на ония Врачанския, верно са откачени каракули. Но трябва зимата, зимата. Огладнеят да няма храна да изпочва. Чая, аз ще ги пробвам на дъно. Чая, там моето взема нещо. Батко, това по-агресивно от пастървите, брат. Това беше пастър... каракуда, май. Не бе, шаранче, братле, ама... Гледай клена. Само нещо е така напресна. Цоп! Не, я живо над водата. М? Малко над 5 см над водата, виж как ще се скръпи. Дай са, отчай да не. Газ, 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 газ. Батко, гледай какви спортни шарани. Тие са умрели от глад. Ама виж... Виж как се скачат. Виж, че и те се... Виж, че и те се научиха. Лудница. Не, вече го научиха, че не. Е, дали не. Сложи една муха. То си го взе и си го държи, брат. Да, я дай да го намажем, бе. Кое, бе? Да видим какво ще го правя. Той ще го друг. Аз на друго на зарото извадих
до края една штука с уния и то не бойди съм. Да, с уния. Да, без куки, без нищо на теста. Лаймовите каракури. Да, с лаймовите каракури. До... Намазали го? А, не бе. Yeah. Е, сам вече... Глед, те го усетиха, от въздуха го усетиха, че е намазан. Глед, какво сте? Кажи ми, че снимаш. Снимам, но това малко срещу слънцето, ама нищо. Е, тук ще ги докарам. Полудява, бе. Опа, его. Трябва им парче хляб. Его, последваме. Килограм в шаран следва. И гони. В началото бяха по-смели. А ние дали събрахме всичките риби от Гьол? Е, сега няма да вада куката. О, беше скъсна. Ще вземе някой шаран да ми накъса фишовете. Гледай го то. От каченяк. Виж как те гледа очаквателно. А? Да извада ли тенкарт? Ски, за рождения ден, подарък. Ти ма приби вече. Ти ма посеча. От баща му на Марта, той ги е приел. Всичко е как трябва. Джапанки. Е така мога да ешта една кутишка е тук. Чиста работа. Чиста работа. А не с 10 кила. Аз съм ли правя ремонт? Дали правя ремонт в нас и при мамките са ми в 3 такива чувала по 120 литра, ако не мога ги преместя. Това е много така, че на мухата се лови абсолютно всичко. Абсолютно всичко, да бе. Даже чернопирки са много нагли. Али изгледах ли другото парче? Четвъртъка на Негован, 18 шарана е домнал с мухарката. На изкуство на царевица. Марто, я сами обясни тук какво има в тази кутия. Да си знам. Като начинаещ мухар. Е, това са нимфи тук всичкото. Тие са нимфи, тия потъват ли? Всичките нимфи потъват. Да, и тия с крачетата отдолу. Я, т.е. какво ги е приел с тел? Ми не знам с какво ги прави, често казано. Това тук са ларви на комари. А, ама това не е Дуна Пренда, това е силиконово. Не, бе, това е силикон. Тоест, това е по-хубавата кутия. Това е топ кутията на кутиите. Да. Добре, това са нимфите тук. Да. Кои са чешки нимфи? Това е мият тия всичките с мустаците отдолу. Ето ред. Да. До тук. А е това? Си други, това са ларви на комари. Е, ти изглеждат брутално, бе, човек. Да, светът отдолу. Да. Това са майски мухи. Е, тия тричките е тук. Да, да, тия майфлайте ги. Е, това е майската муха. Това са усички. Те тия вече се водят сухи мухи. Да. И плуват отгоре. Е, тия джапанки. Това са всички, това са джапанките за кленовете. Да. А, е това много яко и реалистично. Това завалих как се казва. Пак не знам какво беше, не си я представя. Сещи сега съм виждал такива насекоми. Да. Това са гамаросите. Тя тая речната скария, де факто за тук е най-добре е това. Да. Ау и бяла, да им прилича на бял фиш и на хляб. Убийство. Е, тия, пак ларви на комарче. Не помня това ми обяснява, ще ми аз ги забрих вече, кое е това. Ей, супер подарък. Браво на Чичо Краси и на Вили. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и пишете долу в коментарите ли искате ли да направим общ клип с Миленко, защото за сега се засичаме само ей така случайно. Радвам се, че отново гледате и ви направих част от този излет. Пожелавам ви успех както в риболова, така и в живота. Хайде, чао и до следващия път! Първи спечелил е Чингис Шабан. За втори спечелил. Джукаме. Илиан или 7 шапки, точно така. Помните шапките, нали? Еди Чукински написал 5 или 6. Грешен отговор, не е копипейсен като всички останали. Gone Wild, 6 шапки и той изгоря. Smokes печели също. Ето го другия победител. И Алекс Василев.
печелившите да ме намерят във Facebook Михаил Пламенов Петров и да ми напишат лично съобщение с коментара си от техния профил, за да се верифицират. Дано все още сте абонати на канала и да гледате това видео, а не да си пропуснете наградата. Ай!